Отиваме на ски, поне аз отивам де. Сега ще видим как е хавата вътре. Сега се обличах, обувах си обувки и така нататък. Качваме се по ескалатора. Тук раздават безплатно щеки. Надявам се, че има и каски, защото да не си струши тикът. This way? Има и борчета изкуствени. Качвам се на лифта. Катериме се по лифта. Явно има две линии и междинна станция. Ще направя едно междинно спускане да ме снима Радка. Яко, а? Чай да не си изпусна телефона, че е бая високо, макар си има Apple Store на 200 метра от тук. Качваме се нагоре. Там е влека. Някакви бордърчета се качват с влека. Тук е доста височко. Преди малко видях всеки араби, индийци, някакви хора, при които с тях сигурно не вали никога да карат ски. Е, тук една дама кара без щеки и още една. Качваме към върха на това, дето Радка си мисли, че е недовършеното метро. Отвънка съм го снимал няколко пъти в жегите. Стоя тук отляво и отдясно върху една гигантска колона. Изглежда не е лошо. Не знам за какво толкова хора слизат с лифта надолу, ама ето най-горе сме. Вече над нас няма нищо, освен някакви алпийски дървета. Тук е бая високо. Според мен има едно 15 на метра. И от тук се отива нагоре. Преди малко бяхме там. Нещо много бавно се движи този лифт, явно пестът от ток тук. Или може би, защото има всякакви аматьори или шпери. Е, тук някъде трябва да е Радка. TGI Fridays. Ама не я виждам. Ето я. 3 снимки от телефона, защото Петър ни е купил розов iPhone с 64 гигабайта памет и няма къде да се записва снимките на Петър. Сега ще направим едно спускане. Радка долу ме чака на ресторанта. Много равно тук, не може да стигна до пистата. Щеките са в едната ръка. Долу е ресторанта. Ай сега. Ето, наближаваме към Радка. Чай да стигнем до нея напълно. Цяло спускане отгоре до долу по професионалната писта. Окей, слизаме от лифта. Малко сме без щеки, но какво да направиш? Пак ще кажа някой, че брусвам много. Карайте вие без професионалисти тук. Вижте щеката.
Това е, една минута кеф. Черен човек, виждали ли сте, дето да пази ски? Сега един опит и по по-малко професионалната писта. Всъщност тук отдясно е по-професионалната, ама аз се пускам да усморка малко, без това така се получава. Още не знам дали се чува от тия хладилници тук. Замръзнаха ми ръцете малко. Това е едно шилче тука. Иха! Това е може би още едно, максимум 2 кръгчета, макар че съмнявам, защото съм май последния останал на пистата. И ще ходим пак на топло. Поне за няколко. Вече съм абсолютно последния човек на пистата. И тук ми казаха, че последно изкачване ми пускат. Даже ми ръкопляскаха филипинците, като постигнах долу на финала, без да се превия. Това е. Чао последно от върха на пистата, ще се обада долу, ако оцелея. Only for a ski, not for gloves. So I leave the ski here? Or should I put... Okay. And other stuff outside. Where is the helmet? Okay. О, аз още ли снимам, бе? Shit. Изплатих сега. Това беше... не беше. Това беше. Само ще кажа, че тук е по-ефтино да кара ски, отколкото на Банско, така че Банско се замисли. Имаме си каминка. Марката е LG. Като тая моята вкъща, вече си гледам по нея телевизора. Яко. Чакам си обувките, защото нямам кой ми ги донесе. Айде, бай!